Ще е забавно. Излезе програмата за Даска. Ja. Цяло е леко шайт, ама... Hello. Здрасти. Backside quest направих. Ако си правя... Тю... Спомням тетрадки. Да. Които нали място е на 10 минути от нас. Там жената иска да помогна нещо. Ние се познаваме. Е някакво съм хубава, ще помогна. 10 hours of unpaid labor. Ето ма тук е. Оле, играя го на нормал мото 20 минути на практис мото, без да разбера. Holy shit. Nice. Но не че се бърка някакво, ама да. Да? Сори, че те И- прекъснах. Местих тетрадки. Виждам. За кулчерс. До това казваш, не имам да ходя бързо. И